Предстои ти ремонт на апартамента и те интересува каква цена ще платиш, това видео е точно за теб. Нека да започнем първо с стандартните цялостни ремонти на апартаменти и преминем след това към дизайнерските. Ако говорим за най-масовото, маломерен двустаен 55-60 квадрата чиста площ с една баня и правим стандартен семпъл ремонт от сорта на шпакловани, бодисване на стени, изграждане на баня с печен таван, вградена структура, лепене на плочки в коридор, трапезария, без никакви промени по ВиК и сложни куфари и така нататък, с качествени материали. Горе-долу би струвало около 15 000 лева ремонта, сключени материали и труд. Ако искате, примерно, да речем окачен таван с шумоизолация, с вата, си пригответе едни 5000 лева отгоре. Ако пък става въпрос за 3-стаен апартамент, вече отиваме към 25 000 лева, особено ако е с две бани. Със сигурност вече зависи дали ще има някакви скрити осветления, куфари и така нататък, може да отидем дори до 30 000 лева. И при по-дизайнерски изпълнения, където вече имаме широкоформатни плочки, преходи между плочки, паркет без лайсна, скрито осветление с някакви шини, куфари от гипсокартон, да речем две бани и така нататък, отиваме към 50, 60, дори 70 000 лева, ако става въпрос за многостайни апартаменти. Грубо пресметнато, между 130 и 330 евро на квадрат излиза цялостен ремонт на апартамент с включени материали в тази цена. Вече ако искате по-дизайнерско изпълнение с проект от дизайнер, с включени мебели, плочки и общо взето санитария и всичко, което ви е необходимо, тогава трябва да си приготвите между 450 до 700-750 евро на квадрат.